Елате с мен заедно да бъдем публика на едно телевизионно шоу. Тук правя опита да се събудя, защото трябваше да стана в 7 часа сутринта. Оправих си леглото, после дойде котката ми, която спешно трябваше да ме види. Направих си съвсем мъничка чаша с кафе и разбира се, започнах да се оправям. Не съм си правила кой знае какво, ама все пак ще ме снимат за телевизията, така че трябваше да изглеждам хубаво. Ето ви го крайния резултат, а сега гледайте един много готин транзишън и... Ей, това ми е визията за деня. Може би прекалено официално, ама такова ми беше настроението. Казаха ни да сме елегантно облечени, така че реших да си направя и кадрици. Не съм за първи път публика по телевизията, така че просто го приех като един готин експириенс. А тук си местя нещата от раницата в чантата, защото не ми пасва на аутфита. А ето го и него. Вече закъснявахме и то не по моя вина, само да уточня. Отидох до магазина да си взема една водичка и ментос и тръгнахме към мястото, а това е там, където се снима Big Brother, ако го знаете. Вътре в самото студио е абсолютно забранено да се снима, така че направо ви показвам какво стана в почивката. Снимали сме 4 часа и през 4 часа ни снимаха нон-стоп, така че доста се изморихме и ни раздадоха ето такива сандвичи. Беше хубав. Преместих се да ям в колата, защото почна много силно да вали навънка. Няма да ви разкривам подробности от самото шоу, обаче когато самия епизод излезе, ме търсете по телевизията и после ми пращате скриншоти в коментарите. И тук пак вървим към студиото и гледам толкова отчаяно, защото ни предстоят още 5 часа снимки. След всичко това много ме боляха ръцете, защото постоянно пляскахме и реално така приключи деня. Пишете ми в коментарите дали вие някога сте били на телевизионно шоу и разбира се опитайте да познаете кое беше то.